Така, доктор Велислава Донкина е тук при мен, на която разчитаме винаги, когато си говорим за психиката ни, за възприятията ни, за емоциите ни, за чувствата ни. До голяма степен, според мен, всичко това е оформило избора на думите на годината. Дали съм права обаче, вие ще кажете. Аз също така си мисля, дали съм права, не знам също, защото това е начина, по който пък аз винаги подхождам към нещата заради професията си. Но звучат много човешки тези думи, които държат първата позиция, най-много избори, и човешки, защото като че ли те отразяват най-силното от света, в който живеем. Страховете ни, надеждите ни, промяната на този свят толкова бързо, хаоса в него. И може би най-вече за мен обнадеждаващи, защото съдържат тази дума време убежище, която, разбира се, е свързана с романа, който получи награда. Нещо, което е така повод да можем да се гордеем отново, да си напомним отново за българската култура, за всички тези прекрасни умове, които творят в нашата страна, защото има не само хаос. И не само злоупотреби, и не само тъжни случки. И в същото време, защото може би единственото във време, което се променя толкова бързо и толкова много предизвиква човешката ни природа заради именно тази промяна, единственото, което може да ни стабилизира, е тази нишка, която ни връща към себе си. От една страна, самата дума, дори абстрахирайки се от съдържанието на романа, време убежище, мисля, че носи нещо такова. Едно място, където да останем със себе си, където можем да се скрием от всичко това, което се случва, и да получим някаква стабилност, дали тази на спомените ни, дали тази на мислите ни. Това ли ще търсим през 24-та година? Различни прогнози на психолози, ментори така са направили едни такива послания и посоки, отправят точно към търсенето на стабилността, на спокойствието след последните 2-3 години на напрежение и динамика. Ами естествено е да има такива прогнози, защото когато има толкова много турбулентност и толкова интензивна промяна, тя сама по себе си, да кажем, това мощно навлизане на новите технологии, хората много често казват, изведнъж се заговори за изкуствения интелект. Може би не е изведнъж, може би ние до сега не сме си давали сметка, може би не сме го назовавали, но преживяването е, че сякаш внезапно нещо влезе в живота ни и ние не сме готови за него. Не го познаваме, не знаем да се радваме или да се страхуваме ли. Това провокира ли страхове, да? В смисъл, впускат ли се страховете на преден план? Огромни, както при всяко нещо, което е непознато, това е инстинктивният начин, по който реагира човешкия ум. Когато нямаме информация, когато не можем да осмислим нещо, когато не можем веднага да разберем то на какво точно ни прилича, с какво да го уподобим от опита, който имаме, за да знаем то какво е, хубаво ли е, лошо ли е, как да подходим към него, ние се страхуваме. Затова хората обикновено се страхуваме от непознатите, от чуждите, от непознатото, и то винаги носи този знак на нещо вражеско, на нещо, с което много трябва да се внимава, трябва да се заобикаля отдалече и трябва много да бъдем бдителни, дали няма да ни разруши. Ние така реагирахме спрямо ваксините, спрямо напредването на науката в медицината. Много често хората реагират така, когато трябва да им се предложи асистирана помощ медицинска. Много често е това явление. Хората се страхуваме. Имаме нужда да ни се говори на разбираем език, за да можем да осмислим това нещо всъщност какво представлява. И че то е създадено от други хора, в помощ на хората, и всъщност е едно огромно достижение на човешкия ум и на човешкия дух. И сега към третата дума да погледнем с глобка. Винаги когато аз съм я казвала, по-скоро усещането ми е, че тази дума е нещо неприятно, нещо, което е сглобено, но неустойчиво. Тоест, не неприятно, а по-скоро натоварено с много условности, за да съществува сглобено. Така ли е според вас или не точно? Ние не можем да се абстрахираме и е субективно мнението. И в това гласуване, и говоряки за тези няколко думи, които, така да кажем, са, нали, лицето на нашата нация за миналата година, или поне това, което най-много вълнува хората, мисля, че не можем да избягаме от контекста. И вероятно за това сглобка... Такова усещането заради контекста. Носи това усещане за нещо, което не е както трябва, за нещо, което не сме много сигурни дали е стабилно или е паянтово, за нещо,
към което не знаем дали е чисто плътно, как точно да го приемем, дали да се радваме, че нещо се е сглобило, за да остане или по-скоро. Така ние принципно и заради лошия си опит, и заради националната настройка на ума ни в България винаги имаме една мнителност, с която подхождаме към нещата. Неприятното е, че реалността много пъти ни е доказвала, че тази мнителност има своето основание. Когато има такова съвпадение между начина, по който работи вътрешния ни свят и реалността, лошото е, че сякаш опита в реалността казва точно така трябва да мислиш за нещата. Ето ти беше прав да се съмняваш. Не винаги е така. Това, че ние винаги сме мнителни, не означава, че винаги имаме основание, не означава, че някой път нямаме основание. Защото принципно думата сглобка, сега всъщност, нали, това, което казвате, показва красотата на индивидуалното различие и на субективните значения и на това, че всеки от нас привнася собствения си смисъл в нещо. Но сглобка, според мен, може да бъде и нещо, което е конструктивно. Неща, които може би по принцип не могат да съдят заедно, сега са успели да бъдат конструирани така да се съберат, че да не бъдат един към друг острите и мъгли, в името на това да работят заедно и да се случи нещо. Така че пак се връщаме до контекста на историческия момент, в който всъщност се роди тази дума. Как се роди, как стана популярна, откъде изтече и така, и така нататък. А между те политиците си се нарекоха така? Не дойде от журналистите, защото доста така, често стига сте говорили и определяли правителството като сглобка. Да, но не бяхме ние този път. Тя всъщност за това стана толкова популярна, защото по този начин се появи този термин, ако можем така да кажем. Те се самоопределиха, както се казва. На финал сме на нашия разговор, доктор Донкина, и признавам тук за нашите зрители, че имахме възможността много за кратко да си кажем няколко думи по темата преди ефир. И вие казахте, че все пак тези думи са по-позитивни някакси, по-хубаво, че са тези спрямо миналата година. Тогава пък аз си признах, че не си спомням миналата година. Правихме го разговора, но в момента изобщо не си спомням наистина кои бяха думите тогава. За мен те са хубави, защото има много движение в тях, защото дори изкуственият интелект много да ни плаши, то очевидно страшно много ни плаши и всякакви апокалиптични възгледи събужда в хората за разрушение на човечеството, за загуба на работни места и така нататък. Интересно е, че на много малко хора им идва на ум, че това може би ще ни освободи, ще облегчи живота ни от много досадни неща, че ще имаме свободата да бъдем много по-творчески и конструктивни. Но освен, че това е свързано с развитието, съществува и тази дума време убежище, която е свързана с нашите спомени, с това да си напомняме, че сме хора и човешкото в нас, което да остава. Центъра, може и някак да се търсим центъра, и тази сглобка, макар и с негативна конотация при нас, остана някъде между другото, което мисля, че е много хубаво. Което е положително, да. Много ви благодаря за този анализ. Уважаеми зрители,